В новините днес ще видите. Подписват договор за проектиране и строителство на тунела под Шипка. Какви са параметрите на проекта? Може ли Стара Загора да се превърне във водородната долина на България? Започва 10-я джаз форум в Стара Загора. Каква е програмата? Подробности в новините сега. Уважаеми зрители, добър вечер! Гледате емисията Новините днес на телевизия Загора. Аз съм Женя Манахилова. На 8 юни председателят на управителният съвет на Агенция Пътна инфраструктура Тодор Василев ще подпише договорите за проектиране и строителство и за строителен надзор на тунела под Шипка. Обществената поръчка предвижда изграждането на участък с дължина 10 км 549 метра, от които 7 км 96 метра са ново строителство, а 2 км и 59 метра са реконструкция на съществуващият път 1-5 Габрово-Казанлък, както и 5 тунела с обща дължина от 4 км и 11 метра. Тунелът под Шипка ще е 3,22 км. Останалите 4 тунела са по-малки, съответно 171 метра, 240, 90 метра и 290 метра. Ще бъдат построени още 6 моста, 1 подлез, 12 броя армирани насипи, една стоманобетонова подпорна стена, една стоманобетонова укрепителна стена и така нататък. Тунелът под връх Шипка ще е на 1 км западно от прохода Шипка и на 1 км източно от връх Малуша. Северната част на тунела ще бъде в област Габрово, а южната в област Стара Загора. Той ще бъде с две ленти за движение, две водещи ивици и два тротуара. Съоръжението ще е възлова точка при движението в посока север-юг и чрез него ще се осъществява преминаването през Стара планина в централната част на България. Проектът е включен в проекта на програма Транспортна свързаност 2021-2027 година. Договорът за проектиране и строителство ще бъде подписан с консорциум от фирми. Стойността му е 358 милиона лева с ДДС. Срокът за изпълнение на поръчката е 8 месеца за проектиране и 3,5 години за строителство. Какво може да очаква област Стара Загора от плана за възстановяване и устойчивост? Колко са предвидените средства и как ще се кандидатства за тях? Отговорите от областният управител Наско Василев. Това, което ние като областно ръководство искахме да излъчим към най-вече ръководителите на общините, кметовете и техните екипи, е и към обществото, е именно влизайки в сила и разписан вече този план за възстановяване от месец април, в Министерството се работи по неговото детайлизиране, но тъй като той е доста обемист около над 300 страници, се постарахме да направим едно резюме и се спряхме именно на първите две части, свързани с двата стълба, а именно Иновативна България и Зелена България, тъй като там ще бъдат и основните средства, които би могло да се надява Старозагорска област и отделните общини да получат. Те са свързани с основните реформи и инвестиции, които ще бъдат направени в тези две области, тъй като по останалите два стълба също има, но не мисля, че са толкова съществени и ще бъдат много средствата за тях. Не го имаме в предвид. Най-вече за това, че за тези 4-5 месеца виждаме, че се говори за Стара Загора, за икономически зони, за платформи, за региони, където се развива. Разбира се, ние имаме и на информация. Получих от госпожа Грозева от РИР, още от 21 година се събирали и виждаме, че има една икономическа зона в Стара Загора. Останалото са намерения. Има дадени едни райони в Гълбо, в Раднево, но те са, да кажем, индустриални зони, но повече като бивши зони, които са се развивали от 30-40 години. Няма как това да го наречем по този. В този план за възстановяване има достатъчно възможности и средства общините да започнат по-далеч. Това беше и нашата молба. Можем ли, коректно ли е да ви питам колко са общо средствата за областта? Сега, няма как да кажем колко, защото те ще бъдат и на проект. Коректен този въпрос. Няма как на този. Не можем да обобщим. Да, тъй като те ще бъдат именно на конкурентен принцип. Всеки ще кандидатства. Няма как да бъдат директно възложени. Бихме могли да говорим за някои други средства, които бих най-вероятно голяма част от тях биха могли да бъдат тук. Така че тук може да се постигнат 20-30 милиона. Знаем за едни 12 милиона, които
за които кандидатства Тракийски университет и които той трябва да освои в рамките на 3-4 години за да, наука. Но той е проект, нали, който са, за да, точно така, изследвания. Да. Точно така. Този стълб, но те са от този план. Да, така е. Да. Но дали всички тези ще бъдат дадени освоени, директно, нали, възложени, да, да, или ще бъдат с проект. Надяваме се да бъдат цялата сума. Нали, това е добре за Тракийския университет. Такива целеви средства можем да споменем в другия стълб, примерно, където е свързана България. Там директно са разписани. Община Павел Баня и община Гълбо, Старозагорска област, ще получат средства, но трябва да направят проект, смисъл, архитектурни проект на разработване за канализация, пречиствателни станции. Нали, те са точно определени. Така че там бихме могли да говорим за някакви конкретни цифри. 82-ма украински бежанци са настанени в базата на Мини Марица Исток на Старозагорските минерални бани. Други 39 вече са установени в станцията на Агенция Пътна инфраструктура в Павел Баня. Това заяви в предаването сутрин с нас на телевизия Загора областният управител Наско Василев. Преди това в Стара Загора имаше около 530, в Старозагорска област 530 украински граждани. Голяма част от тях са настанени в частни квартири, те са вече така интегрирани, ако може да се каже. Това, което от 31 май предстоеше, се осъществи именно чрез две бази, които бяха подадени в списъците. Мини Марица Исток станцията и станцията на Агенция Пътна инфраструктура в Павел Баня. Така че миналата сряда не получихме информация, ще пристигнат около 90 човека, в крайна сметка 84 човека пристигнаха, изключително са жени и деца, тъй като вече имахме така и опит от останалите области, където имаше много повече граждани на Украина, които постъпваха. Бързо се организирахме. Тези хора? Тези хора идват основно от Бургас, които са били в хотели. Минали са за едно денонощие в този център, временен в Елхово, след което вече са насочени към тези Казахте, две станции. Казахте, че са жени и деца, да. Да, изключително тук. Колко са в Старозагорските бани? Колко 84 са бяха, когато пристигнаха, но в последствие след два дена две дами заминаха за Варна, тъй като твърдяха, че си намерили работа, ние няма как и да ги спрем. Да. А в Павел Баня? Павел Баня са 39, основно също жени и деца. Двама лични лекари ще обслужват настанените украинци, коментира областният управител. Това са доктор Славов, който е председател на Сдружението на общо практикуващите лекари в Стара Загора, и неговият син. Няма да бъдат отказани специализирани прегледи на нуждаещи се деца и жени, основно в университетска болница, коментира още Василев. В частни квартири са настанени общо 530 души в областта, като те няма да получат държавни средства за престоя си, информира Василев. А иначе държавата ще изплати средства за бежанците, настанени в държавни и общински имоти. Има ли интерес за работа от страна на украинските бежанци и от страна на работодателите? Агенция по заетостта посети минералните бани. Има около 12 желаещи за момента. И най-вероятно ще има и други. Те днес отново, вчера и днес също ще отидат отново с тях да разговарят. Госпожа Сотирова много бързо реагира и тези, които имат трудов договор, ще могат децата им да бъдат настанени в детската градина в минерални бани, в Старозагорските бани. Така че и това мисля, че е решение на въпроса. Има една програма, която Агенцията по заетостта отпусна. Да, това също би трябвало от понеделник. Аз очаквах вчера, че ще получим вече официално. Вчера, да, е официално обявена. Надявам се, че там също ще може. По 300 и няколко лева на... Все пак и помощ за работодателите, ако те желаят да приемат. Но за работодателите определено е помощ, защото им плащат осигуровките, както и минимална, доколкото разбираме, минимална работна заплата. Надявам се, нали, в началото беше това, че работодателите очакват наистина работна ръка, която ще се включи. Сега мисля, че би трябвало и те да проявят. Има ли, как говорили ли сте с работодатели на територията на областта? Има ли нагласа? Защото... Общо взето от тяхна страна има нагласа, но това, което те предлагат като дейности, като работни места, общо взето трябва да се съобразим, че са повече жени. Нали? Да, защото не става за тежък физически труд. Са и за мъже, нали? Което е трудно. Нали? Има 130 работни места, общо взето агенцията по заетост предлага за украински граждани. Стара Загора може да се превърне в водородна долина на България.
Тази концепция е част от Европейският дигитален хъб, като зад нея стоят Старозагорският бизнес, Института за устойчив преход към Тракийския университет и един от институтите на БАН. Какъв е потенциалът на идеята, разказва Румяна Грозева от Агенцията за регионално икономическо развитие. За тази концепция стои бизнес с оборот 14 милиарда лева. Какво представлява Водородната долина? Водородната долина е екосистема или система от свързани индустрии, организации, институции, които работят заедно за развитието на технологии, които използват или произвеждат водород и го използват за определени цели. В случая в Стара Загора за какво говорим? И защо всъщност при нас потенциалът е огромен? Защото в момента Германия инвестира огромни средства в Саудитска Арабия, за да произвежда зелен водород и да го внася в Германия, тъй като те нямат много потенциал. Фотоволтаиците, когато говорим за зелен водород, той е от възобновяема енергия винаги. Този в Рига е сив водород, защото се произвежда на базата на природен газ. Нали? Има цветовете на водорода са както цветовете на дъгата общо, зато зависи суровината, която се използва. А ние ще евентуално ще произвеждаме? Не, тя концепцията е готова, между другото. Да. Е изключително издържана и от технологична, и от научна гледна точка, и от индустриална гледна точка. Произвеждаме водород на базата на солари, защото региона не е един от най-добрите в Европейския съюз като потенциал и слънцестоене и възможност за 1600 часа, което е вау. Да, произвеждаме от солари. Захранваме химическите си индустрии, защото водородът е изключително добър за пренос на енергия. Кои химически индустрии? Една част от тях вече са членове на дигитален хъб Загоре. Това е Неохим, много голям производител, потребител всъщност. Димитругът. Да, много голям потребител, защото торовите използват амоняк. Замислих се дали остана химическа промишленост в страната. Да. Макар, че не е в този размер и мащаб, който поколението твоето, моето, малко по-старото си спомня, защото новото идея няма какво е АТЗ и тази огромна индустриална площ, която в момента почти пустее там. Освен Неохим, какво имаме? Освен Неохим, който е наистина на една ръка разстояние на базата на локациите, да не забравяме, че водородът е изключително полезно гориво. В момента се разработват и кораби, и влакове, т.е. имаме пристанище Бургас. Стара Загора имаме една от двете големи разпределителни гари, товарни гари в България, Горна Оряховица и Стара Загора. Имаме рафинерията Лукойл, която също произвежда собствен. Имаме ТЕЦ 2, който също е член на хъба, Лукойл не, ТЕЦ 2 е член на хъба, така че освен, че имаме потенциала да произвеждаме и да изнасяме, защото зеления водород в момента става една доста добра енергийна валута, имаме уникалната възможност, което е най-големия плюс всъщност, и да потребяваме тук на място и да захраним нашите индустрии, те наистина да станат зелени. За реализацията на идеята е необходимо от държавата и още помощ, както и популяризация на ползите. Следващото събитие в подкрепа на концепцията ще се проведе през септември с участието на международни специалисти. Над 570 000 лева изплати Държавен фонд Земеделие на производители на плодове и зеленчуци по одобрени оперативни програми. Изпълнените разходи и дейности допринасят за постигане на целите, които оперативните програми са си поставили. Водещи сред тях са планиране на производството, подобряване качеството на продуктите, увеличаване на търговската им стойност, поддържане и защита на околната среда и други. Прокуратурата в Стара Загора повдигна обвинение срещу 55-годишна жена, представила се за адвокат по европроекти. Обвиняемата се представила за адвокат, който подготвя документи за кандидатстване по европроекти в областта на земеделието. Свързала се с представители на две фирми със седалище в Стара Загора, развиващи дейността си в този отрасъл, и им обещала кандидатстване и одобрение за финансиране. Подробностите. 55-годишната жена е с повдигнато обвинение за измама. Тя се е представила за адвокат по европроекти, като по този начин е измамила две лица и две търговски дружества. Имотната вреда е в размер на общо 52 000 лева. Обвиняемата се представила за адвокат, която подготвила документи за кандидатстване по европроекти в областта на земеделието, свързала се с представители на две фирми със седалище в Стара Загора, развиваща дейността си в този отрасъл, и им обещала кандидатстване и одобрение за финансиране. Тъй като сроковете за кандидатстване били кратки,
справки е следвало предварително да се отпуснат от тях парични суми. Така, представители на двете фирми извършили преводи по посочени от нея сметки за още 52 000 лева на определени вноски. Жената обещавала, че ще използва парите, за да включи фирмите в земеделски реклами, панаирни изложения, презентации и прочее. По-късно, представителите на двете фирми разбрали, че са били измамени, подали сигнал в полицията и е започнало разследване. Парите до момента не са възстановени. Обвиняемата няма юридическо образование, нито квалификация да извършва дейност по европроекти. 55-годишната жена вече е осъждана за измами. Предстои районна прокуратура Стара Загора да внесе в съда искане за определяне на мярка за неотклонение задържане под стража спрямо нея. 10-ти джаз форум в Стара Загора. Кога започва и каква е програмата, разказваме сега. 10-то издание на Международният фестивал Джаз Форум Стара Загора започва на 9 юни. Фестивалът ще бъде открит в 19 часа на традиционното си място сред античния комплекс Августа Триана в сърцето на Стара Загора. Под знака на юбилейната годишнина на сцената ще се извият участници от първото му издание в партньорство с млади музикални таланти, които преди 10 годините първо са прохождали в музикалното поприще. Поканили сме много млади старозагорски музиканти, които припознаха джаза като своя музика и го обикнаха за цял живот. Именно по времето на ежегодните издания на Джаз Форум Стара Загора съобщават организаторите. За да отбележи 10-ия си рожден ден, в първата фестивална вечер Джаз Форумът предлага богато музикално меню. Хот джаз, свинг, бибоп, модерен джаз и фюжън. Наред с утвърдени музиканти като Веселин Койчев, Стоян Роянов и Димитър Шанов ще се изявят млади изпълнители като Светлина Койчева, Недел Чунинов и Ивайло Манев. Сред чуждестранните гости са и пианистът Стив Хамилтън от Шотландия, французите Габриел Пьер, контрабас и Густав Райхерт, барабани и китара. Във втората фестивална вечер унгарския модерн арт оркестра пренася в творчеството на Бела Барток с проекта 15 унгарски селски песни. Това е сборник от кратки народни мелодии, обогатени и разширени, като се запазва и зачита изцяло оригиналната им форма. Връзките между пиесите се изграждат от импровизациите на прекрасните изпълнители, които са не само музиканти на академично ниво, но и отлични композитори. След тях на сцената ще чуем за нашите 10 концерт на поколенията. Утвърденият вокалист Петър Салчев, когато чухме в първото издание на фестивала, споделя сцена с младите старозагорски певци Дона Мосто, Рая Йовчева, Йоана Николова, Микела Петрова, Вероника Гочева и Елиза Виденова, възпитанички на Павел Петков. Заключителната трета вечер е отредена за магията на големите оркестри Роял и Дикси Бенд Велико Търново и военният Биг Бенд Стара Загора с диригент капитан Светомир Василев, които ще партнират с солисти и любимци на публиката Милица Гладнишка и Цветомир Цанков, водещите тромпетисти Михаил Йосифов и Венцислав Благоев. По традиция в рамките на Джаз Форум Стара Загора няма да бъдат забравени и най-малките. За тях е джаз за деца в събота. За меломаните и любителите на моментните импровизации организаторите предвиждат два джем сешена и след основни концерти в четвъртък и петък. Джаз Форумът Стара Загора се организира от Община Стара Загора и Фондация Джастет. Всички фестивални събития са с ход свободен. Интересни летни занимания организира за деца през летния сезон Община Стара Загора. Програмата е разнообразна, а заниманията са безплатни с предварително записване. Интересни занимания за децата през летните месеци организира Община Стара Загора. Те се реализират благодарение на Центърът за подкрепа и личностно развитие, Астрономическата обсерватория, Местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни, Международният младежки център, Превантивно-информационният център по зависимости, Библиотека Родина, Регионален исторически музей, Културен център за даровити деца, Къща-музей Николай Лилиев и много от спортните клубове в града. Заниманията от програмата са безплатни. Задължително е преди всяко включване на дете или младеж в нея, родител да попълни декларация за информирано съгласие. Записване за участие се прави при организатора на проявата. Същото условие важи и при спортните занимания, за които е необходимо да се информира съответният треньор, а децата да са с подходящо облекло и поне 5 минути по-рано от обявеният час за тренировка. Това бяха новините днес на телевизия Загора. Повече информация може да намерите в сайта ни zagoranews.bg.